Здравейте, здравейте хора, добре дошли във втори епизод на Animation Throwdown, The Quest for Cards. Не очаквах първи епизод да има толкова добри отзиви, честно да ви кажа. Защото мен играта ми хареса супер много, даже не мислях да пускам втори епизод, защото викам един епизод мисля, че е достатъчен, но да, имаше 2000 лайка и почти 30 000 гледания за 5 дни, което е невероятно много. Доста малко хора свалиха играта, но може би защото сте се свалили на телефона, а на мен само ми ги отчитат, когато се сваля на Steam, така че ако искате да се свалите за Steam, линка е отдолу, така ми помагате, както знаете, защото тези видеа ми държат канала жив общо, взето няма изобщо какво да лъжа и да казвам. Такива тип видеа, когато пусна някоя да свали игра, те ми държат канала жив, но както и да е, за днеска започваме още един епизод. Не знам дали ще има трети, но исках да направя втори със сигурност и да направим поне една гилдия. Така че, ако не сте свали играта, линкчето ще направим гилдийка, create guild. Разочарован съм, мислех, че ще мога да направя гилд. Ми ще се пробваме да станем пето ниво. Има и арена, какво е арена? Да видим какво е арена. Welcome to the arena, arena is usually for sports, but we're gonna play a nerd game card instead. Да видим какво е арена. Here you can fight against other players. Increase your rank and unlock freaking sweet new heroes for battles. Player name here, Dido D. Окей. Само преди да продължим, с арената, къде е настройките? Добре, всичко е наред. Let's do this. Боксова круша, аз имам 20 боксови круши. То това е като power. Това е като енергия, е това. Win streak bonus. Добре. So water supposed to be a cross between me and Stevie. What? Добре, да видим за какво става дума. Може би с случайни карти или с моя дек ще играе, не знам. Или играем срещу Александър, това играем срещу реален човек, май. Окей, upgrade this card to improve the stats. Играем и Bullock. И на костюм, на Bullock ще му дадем... То може ли така костюм да се даде? На Bullock ще му дадем... не може. Ще му дадем... Артмен да стане с 4 damage. Директно ще уби тая карта. Тя без да атакува изобщо, това е супер. Добре, Луис. Нашия директно ще атакува Луис. Аз ще сложа... Само да видя... Да, ще сложим... Стив. И на Стив ще му дадем... You're junk, at least one of us. Rare карта сложи този маняк. Окей. Сега съм аз наред. Ако сложа костюм, не мога, костюм на Бълг, ме искам да сложа повръщащ. Защото... Той удря за 4 и той удря за 6 фейса му. Окей. This jab skill reduces your enemy blocking ability and no thing good to about jabbing is the stick. Аха, я да видим. Окей, минус едно демидж, намалихме му демиджа с едно, което е чудесно. Почти нищо няма да ми направи. Сега ще играем още един бълък и после ще му дадем костюм на бълък. Нашия убива той, убива тук директно, намаля му демиджа. Защо не му удари. Направо го разцепвам, карта от Family Guy. Окей. Окей, мисля да дам костюма на за още една гейшичка, Secret Asian Man. И просто няма шанс, маняка. Всеки път намаляме демиджа на карта с едно, когато имаме тези неща, което... Ооо, тук ще е проблем. Но не, аз директно ще го бия, 7 живота има. Може би... Колко демидж прави? Това прави 4, тук ще влияе 3, убивам го. Ще играем един Стив за всеки случай. Това удря, това му намаля. Няма да му направи демидж, остана едно и Стив няма да ударе. Окей, другия търн печелим със сигурност. Така че дай ми пари на Стив да стане от мен. И това е арената. Сега ще видим какви награди дава в арената, защото исках да разгледам малко разнообразно. А има и левели, окей. И съндък, парички, благодаря, Battle Rewards 250. Keep winning to increase your win streak. Аха. Една победа. Добре, значи... Докато не загубя играем и накрая ще му даде големи награди, окей? Да видим какви други неща има в минутата. Малко да разгледаме самата игра, така да ви помогна. Имаме challenges. Левел 3 ми трябва да challenges. Имаме research. Welcome to the research lab. Here you can search new cards, combos, used to battle. Добре. Окей, да видим сега. Нов research. С алкохол, ако дадем. Колко ще струва? 106 кристала. Не, то означава за време, 8 часа докато се разсръщне. This is taking forever. Hey, no activate my cheating unit. Добре. Ще иска
да го активираме набързо, за да се научим как се ползва. Но просто трябва да минава време, не задължително се дават кристали. Играта е напълно безплатна. От Steam се свалете отдолу в линкчето. Разбира се, моето линкче е номер едно. Така, иска да видя каква е тази специална карта, но изтървахме. Не знам дали може ли да направя дълга поредица на тази игра. Не очаквах да ви хареса толкова много, честно ви кажа. По принцип, игрите с карти на пар, не мога да разбера защо Hearthstone не ви харесва. Hearthstone е невероятна игра. И е безплатна също така. Anyway, искам да видя с рибата да направя. Значи тя ги имам всичките. Риба и музика, какво ще стане? Не, риба и музика не може. А, може, риба и музика. Добре, ще сложим риба и музика. И ще видим, може, ако запиша трети епизод, ще видим, най-евентуално после може и други ресърчове да се купат. А, тук мога също да ресърчна. Дай да ресърчнем нещо с уепана. Уепан и Стиви. А, ние го знаем, уепан и Стивито, добре. А, тук пише кое какво прави, окей. Okay. Значи уепан и Стивито го имам. Я нещо с парите. Ооо, пари и така. Или нещо с котката, я. Котка, а, котка с това мога, котка с Стив. Не, не мога. Не мога, котката не е такава карта специална, котката е друг вид карта. Как го е, мога? Не, не мога. А, мога с Стив. Котка с Стив, обаче понеже и двете са смотани карти, само един час ще ми отнеме време да направя комбота. Тук понеже и двете са хубави, така де Клаус е реар карта, отнема повече време да научим новата лаборатория, ясно. Доста лесна игра, имаме Adventure. Какво е Adventure? Family Guy! Шиграта е доста готина. Hey, it's me again, Peter Griffin. You probably know me from the tutorial. Or might know us quite the Family Guy. So, how about rematch? Добре, брадър. Let's do this. Ще разцепя. Ами само Стив мога да играе, така че ще му дадем, може би, алкохол или пари. О, Крис. Така ще стане и ще му намаляме демиджа. Hangover Steve е много силен. 6 демидж му намаляме едно. Пък той прави само едно. Така че е чиста работа. Направо нищо няма ми направи. И ще играе още един Крис. Окей, аз ще играем Болок сега. Така, и на Болок ще му дадем арт. Намалихме на този сно демидж. Просто Стив е прекрасен в тази ситуация. После ти е Fairy Grandmother. Окей. Ако, да, ако и този епизод се представи толкова добре, ще кача, ще пусна още... А, какво е това? Стена има тук някъде, да не стената какво прави. Бетен даун хача стежи, камек, демичата да карт, ева, добавя, добре, сега ще ви кажа какво прави точно, така ще е много полезно. Блоква едно демич, когато го атакуват, чиста работа. Ако не стане този епизод се представи по-добре, толкова добре, ще продължа да качам на тази игра просто. Мен ми харесва да играя, така или иначе. Така си Стив. На този му намалихме демиджа. На Стив, ако дарям пари... А, аз губих ли я? Даже може и на стрим да играе тази игричка. Що да не играе малко на стрим по някое време. Така, Defeat Peter. Окей, okay, паре! Още 10. Experience 200 пари. Много пари ми дава! Така, имам и Rumble, обаче не мога... Трябва да ставам 5-то ниво за Rumble. Имам супер много точки, Adventure, имаме и квестове, което е мега готиното. Да пробваме да победим Ханк. Не, да пробваме да си купим някоя нова карта. Мисля, че имам пари. Pro Rain, това ми звучи интересно. Апгрейд. Ще стане Левел 3, а още не бъдкам да апгрейдам. Fuse cards, Fusion grabs a man's soul from deep without his loins. Combined cards, lay west your enemy. Аха, значи като фюзвам карти, трябват ми две такива, за да ги фюзна, окей? Okay. Абе, понякога ми е трудно да взема картата. Не знам защо, оп, ето сега я взех. Трябва да видим с тази карта, защото е готина. Какви комбота мога да направя, но чак след час ще ми се отворят нови комбота. Така. И да направим едно квестче. Имаме най-различни квестчета. Congratulations Victory, Buy a Pack. Buy a Pack? Може да купуваме пакове ли? Окей. Окей. Купуваме пак за 1000 пари. Като Hearthstone. И ми се падна Hank Hell's House. Една карта ли само? Не знаеш ли само една карта? Бая пак и ми дават веднага бонуси.
кефят ма такива игри, не знам що, наистина ми харесват, колкото и странно да изглежда. Така, карти, фичърт. А тук, ако искате за парички някакви работи, няма значение, аз нямам намерение да вкарам никакви пари в тази игра. Items, мога да купя още една карта. Rare Pack 150, малко тъжно, че не може да се купят, но 100% от квестове ще има Rare Pack-ове. Така. Learn the basic of the game. Почти сме готови с това нещо. Добре, ще го лърнем. Трябва да дефит на Ханк. А то това ми е последния квест. Ханк, идвам, маняк. Ханк, идвам. Идвам да те накажа, брато. Animation Throwdown. The Quest for Cards. Готина игра. Готин концепт. Интересен. Интересни механики. Не съм играл такъв тип игра с карти, честно ви кажа. Писите, Courage Football. Добре, сега искам да видя, ако сложа музика, не мога да го ресърчна. Ако сложа пари, не мога да го ресърчна. Само арт мога да го направя, добре. Арт, има ли нещо специално? Няма нищо специално, което е доста тъжно. И той е стрит от деми, че е проблем, но... Окей, това го убивам. Това прави 2 демидж. Стива ще ми оцелей, което е много важно. То се убива. Той ще ми удари за 2, ще остане 2 живот. Окей. Сега трябва да дадем Стив на това, дет намаля демиджа му. О, това прави 6 демидж обаче. Не искам. Искам да 5 демидж и... 5 демидж или 6 демидж? 5 демидж е по-добре. То така или иначе ще го ударят. Дамнит, 12 живота стана. Аре умирайте. Окей, окей, ще мога да ударя още един път. Това е чудесно. Макар че той е малко проблемен. Окей. А, аз го убих. Супер. Много готин герой, че съм си избрал. Честно ми кажа, кеф ма. Последно време много мрада такъв тип игри. Даже напоследък взе да ми омръзва Clash Royale, но тая игричка е доста приятна. Не съм казал, че спра Clash Royale, да не спомня, че спра Clash Royale. Трябва максимално да ми писне, че да го спра. Така, learn the basic of the game. Награди. Така. Джемчета. Той, карта, aircraft. Оооо, рядка карта! Yes, крак. You have enough coins to buy a rare pack. Ето пак of cards. Добре, нали вече скупи га? Не искам да купам друг. Това пак къде сме? Join a guild, кюваме квестове. Join a guild ме е следващия, квест трябва 5-то ниво. Create a lock intro on account of configurate. Some assembly required, play a combo. Тук ви дава пакови, като правите complete the vortex, novice questline. Охо, хора, може би ще играя днеска на стрима тая игра. Да, хора, в 6 часа най-вероятно ще има стрим и ще поиграем 1 час на тая игра. Най-вероятно, така че ще ва чакам на стримчето. И който още не се е свалил за първен път. Sell out, mod engaged. Само за Steam работя обаче, ако я свалите от друга не ми помагате. Искам да видя още един мод. Има някакви лайна, не ги знам тия лайна какви са. Е, така има някакви лайна. Какви са тия лайна? Златни лайна. Не знам. Ще разберем евентуално като поиграем малко повече. Има и квест лайна, има супер много неща. Това какво е? А, това е някакъв уебсайт. Окей. Ще направя акаунт извън, извън клипа ще направя тук акаунт. А да видим само това какво е. Да. Create and login account, ще го направим. Окей. Join the club. Искам да видим като за края на епизода още една битка. А, чай да сложа първо картите. Искам да сложа първо картите. Не знам колко максимум карти мога да имам в един дек. Но лично аз мисля да... Хапчета. Ще ги сложим всичките. И ще видим в, може би... Арио е винаги... Е, това не разбирам защо е така. Не мога да... Не винаги мога да ги фащам. А, може да ресайкълваме. Я вим как се ресайкълват. Карти, които не ми трябват. Е, от тук. The fastest way to get better. Sacrifice like any good American. Добре. Това мисля като за финал. Искам да пробваме този квестлайн какъв е. Play a combo, research a combo. Play a combo. Също кой ще играем? Аха, аха, ние имаме звездички тук. Трябва да минаваме като левели. Така ли? Окей. Okay. Оу, значи има и синглплеер, супер готи, не е само мултиплеер. Окей, окей, окей. Това ще ми отвори картите, ако мина челенджа. А, това е мега яко, хора. Това е мега яко. Днеска стрим, 6 часа. Ще поиграем тази игра на стрима. Така, почваме с... А, крака мога... Мога да ги съединявам. 4, 14, 6, 11. О, искам с Стив да пробвам да му дадем крак. Кой ще стане като му дам крак? Да видим.
Ай, Клаус, на Клаус. И на Клаус мога да дам крак. 5-15. Знаете ли какво ще дадем крака на Клаус? Да видим. I have no choice but declare a war. Окей. Окей. Даваме крак на рибата. И ще видим специалните неща. Най-лесно ги прочитам. Окей. Това ще умре от бомбата и поезна. Искам да прочита. Attack enemy card takes 2 additional damage every turn. Значи всеки ходи взема по 2 газ damage. И бомбата прави едно damage на всички съседни миниони. Окей, супер. Умира и маняк. Имаме костюм. Ще сложим бълък, ще му дадем оръжие. Ще му дадем оръжие на бълък. Го победих. Окей. И всеки път като победим, не дава съндъци, което е чудесно, в този имаш само пари. Искам да пробвам, преди да продължа напред, плея комбо. Преди да продължа напред, искам да... Оха. You have enough coins to buy, there is nothing more. Не искам да купувам. Искам да пробвам втория, дали мога на 2 звезди да го бия. Не знам как обаче да го бия на 2 звезди. Така ли трябва да го бия на 2 звезди? Какво ще рече да го бия на 2 звезди? Loot multiplier Loot multiplier. Мога да си купя, това не ми харесва, че има такива неща. Battle. А, не, имаме колко пъти на ден може да се бием. Аха, ами иначе като пусна стрима до вечера. А може да, на по-бързо да играем, супер. Като пусна стрима до вечера, хора, ще си изиграем всичките тези неща, които мога. Глу. Може и забързано, артмен директно. 4-8. Другият пърн ще го удай. Охо, 4-10. Това не беше приятно. Тос може да ма би. О да, със сигурност. То ще е проблемен. Нямам комбо с това. Той блокира едно демидж, окей. Почна да ма кърти Тос. Ще сложа още блок. Що се проблемен е? Ако му дам да е алкохолик, няма мое да го убие два търна, защото ще блокира. Стига ма налага, 12 живота останах само. Играем Стивън. Окей, окей. Възможно е да... На 20 живота съм, възможно е да победя тук. Той ще оцелее. 1-10. Как ще си 1-10, бе? Тук правим 4 демидж, 12. Победихме, yes. Супер. Супер, супер. Окей, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако пак има такъв добър outcome епизода, ще кача още един. А виждаме, че ако направим още на битка, ще ми отключи тея карти. Но вече ще го видим на стрима. Аз бях Диоди. Ще се видим отново следващия път. Чао, чао.